Здравейте! С този урок ще започнем една поредица от уроци за jQuery, като ще ви запозная с това какво е jQuery, как да го използвате, какво са селекторите, вентите, функциите в jQuery, ефектите, които има вътре в jQuery. Ще ви запозная с практически примери. Ще се сблъскаме с много практически примери всъщност, защото това е... всъщност това учи не много. Практиката учи наистина не много. И нека започнем какво всъщност е jQuery. jQuery е една JavaScript библиотека, което означава, че за да продължите с тези уроци напред, трябва да сте запознати поне с това какво е JavaScript. Хубаво да имате познание по HTML и разбира се CSS, като CSS е не задължителен, но ще ви е много полезен, а HTML си е задължителен. Така, какво всъщност е тази... какво всъщност представлява тази JavaScript библиотека? Това е една много добре направена библиотека, чрез която вие ще пишете по-малко код, тя ще върши всичката сложна работа отзад и ще имате по-голям резултат с малко написан код, който дори най-големият му плюс е не това, че той е компактен, а това, че е разбираем и можете лесно да четете и пишете код. Нещо, което преди с JavaScript без библиотека не се получаваше толкова лесно. Според сайта на jQuery, който е jQuery.com, според сайта на jQuery, библиотеката е cross-platform, но честно да ви кажа, аз съм се сблъскал с много проблеми с Internet Explorer, така че ви препоръчвам да тествате вашите проекти и под Internet Explorer, преди да ги обявите за завършени. Разбира се, има хакове за решаване на тези проблеми. Ще потърсите в интернет и няма да имате проблеми. Самата библиотека е малка, 24 кБ е компресирания вариант, като дори понякога може би няма да ви се налага да използвате цялата библиотека. Така, с какво ще започнем? Аз съм си свалил един темплейт, ето тук, като видите. И CSS темплейт от вебсайт темплейтс и така нататък. Въпросът е, че в момента този темплейт няма да ни трябва, но за напред в уроците може да ни бъде от полза, може да го сменим, може си да напише нещо. Всичко зависи от това какво ще ни трябва по-нататък. Но това, което трябва да направим в момента е да свалим тази библиотека. Искаме на download и ни се отваря самия код, който е на библиотеката. Както виждате, ето тук в момента е обикновен написан JavaScript, който, честно казвам, за мен не е четим. Поне на мен е трудно да прочитам целия. Така, и сега ще запишем този файл. Ето аз съм си направил на папка jQuery Beginners, където ми е този темплейт. И имаме на папка JS. Ще запиша този файл като jQuery.js. Библиотеката ни е свалена. Извинете, след като запишем файла, това, което ето го, в NetBeans, предполагам, знаете какво е JavaScript и разбирате, че няма значение с каква операционна система сте, на каква среда за разработване използвате и въобще на какъв хостинг ще качите вашия проект, дали ще е Linux хостинг с PHP, Windows хостинг с .NET поддръжка, няма никакво значение, защото този код всъщност се обработва от вашия браузър. Така, след като сме свалили ето този файл, ето вижте, това тук е библиотеката. NetBeans дава доста уърнинги за нея, не знам, стана работа. Да, ще добавим библиотеката в нашата страница. Как става това? Ето тук между двата тага head, в така наречената глава на вашата страница, ще добавим един таг script с source. На атрибутът source ще зададем пътят до jQuery библиотеката. На атрибутът type ще запишем текст JavaScript и ще затворим този script tag. Записваме, презареждаме нашата страница, ще отворя тук, имам JavaScript конзола на Chrome и както виждате
нашата JavaScript библиотека е заредена. Ето я. Ето го и самият код тук, който вече е зареден във вашия браузър. И така. Интересно. Така. Какво правим сега? Сега ще ви обясня, ще ви предложа да е два начина за писане на код, като ще ви кажа код предпочитам аз, но вие може да изберете други. В принцип, за да пишете вашият код, единственото, което ви трябва е jQuery вече да е добавена в тази страница и евентуално ако вашият код е в отделен файл и него да го добавите по този начин в тази страница. Така, аз лично предпочитам да си създам един JavaScript файл, който примерно ще се казва main.js, само в едно вече как станаха 2 JS-а, main.js. След това да го добавя ето тук. Perfect JavaScript. И да затворя този скрипт так, след което целият код, който аз ще пиша, ще е ето тук в main.js-а. В момента не обръщайте внимание на това, което пише, т.е. аз ще ви запозная с тези особености по-нататък. Иначе общо взето, целият JavaScript код, който ние ще пишем, или по-точно по-голямата част от JavaScript код, който ние ще пишем, ще се намира в ето този document ready event, който всъщност означава, че кодът ще се изпълни, когато този кодът ще се прочете от браузъра, ще се изпълни, когато страницата бива заредена. Тоест, когато страницата вече е заредена. Това е единият начин, по който може да си запишем нашия код в отделен файл, след това, както ви казах, да си го добавим ето тук в HTML-а. Но има и още един, който може пък вие да предпочитате. Може без да задавате source атрибут на този скрипт так, да го добавите тук. И вашият код да бъде между tagът скрипт и затварящият tag скрипт. Като този вариант, по принцип, нищо аз не го предпочитам, но понякога е нужен, примерно когато обработвате някакви елементи и създавате елементи с примерно, взимате ги с Ajax, хубаво да използвате по тази съща страница, която взимате елементите, да вземете и кода. И въобще налагало ми се да използвам код написан по този начин, макар че лично аз не го предпочитам. Общо взето това е за този урок. В следващия урок ще се запознаем с селекторите, как да селектираме определени елементи от HTML кода. И в последващия вече евенти и прочее. Надявам се урокът да ви е дал поне някакви теоретични основи, защото следващите няколко урока също ще са по-скоро теоретични, докато накрая, когато натрупаме малко знания, започнем с практическото използване на jQuery. Това е всичко от мен за сега. До скоро!